се криза в управляваща системата от самото начало, заповядайте ли сега. Първата игра, той ще прецени коя да е и ще се избере най-много с когото да играе. Аз ще преценявам това как се държи и как внимава и отива. Другото игра, тези които ще отговарят на въпросите. Само може би един въпрос към децата. Всички ли харесвате джампидо? Да! Супер! Разбира се, сега сме на умножение и деление. И разбира се, подбор като нещо любим. Аз ви го оставам за десет, вие един ги първи. Не го решава. Мони и Славя. Мони и Славя, мисля, че ти ще играеш. Аз съм на другите. А, ти си за другите. Добре. Така, припомням ли, че... Айде, застани. Вчера. Да ви видя.
Чакай, да се чуем. Разменете се, че така ще ви е по-добре с ръцете. Да, сега може да върне с дясната дяло, с кем да е по-удобно. Вани, може с дясната да пробваш. Вани, дясната ръка може да пробваш. С лявата ли ти е по-удобно? 6 по 4. Внимание! Ека си отстъпвате. Ако имаше нова като резултат, можете и да ми се хватате. Добре, нека другото да се опитат. Едната и тръбе мишенката. Браво. Нива на калинката, за да стигне до финала. Как двое? Двое. Двое.
Не знам. Вижте, Добре, Алекс. Нали същите Криси и Алекс бяха с най-висок процент на последното синхронност?